Тази заповед до сега беше винаги 3-годишна. Тази е изключително добра, защото е безсрочна. Тя е съвместна между Министерството на земеделието и Министерството на околната среда и водите. Свръхулова, тъй като хайвера е голям деликатес, е много скъп. Отделно с замърсяванията на река Дунав, отделно хабитата и местообитанията им постоянно се променят. Един от методите, които ползват рибарите, е поставянето на кармаци. Това е уред за улов на риба, въже, на което има вързани през половин метър куки, които куки са самоделно направени, изключително остри. Той се разполага по дъното на река Дунав, по прага. На всяка кука има вързан стодопор по плавък, който държи куките изправени по дъното и рибата, минавайки, се забожда на едната кука, дръпва се на втора, на трета. Като освен по реката оказваме контрол и по търговските обекти. Следва да се отбележи, че наказанията не са малки. За риболов на риби забранени за улов, каквито са и сетровите риби, глобата по нашия закон за като административно нарушение от 1500 до 3000 лева, а за юридическите лица от 2 до 4000 лева.